Няма малки и големи истории. Има неразказани добре истории. Дори най-обикновената случка може да се превърне в приказка. Трябва да се превърне в приказка, защото всичко е приказка. Знаеш ли, никой, който си отива, не е виновен. От живот, от човек, от дом. Всеки има право да си отиде. Животът най-вече. Светът така устроен, че мъдростта остава изоставения. Същото е и с любовта. Същото е и със смъртта. Раздялата понякога е най-краткият път до най-важната среща в живота ти. Тази с тебе самия. Да подариш залеса обещание. Обещанието, че няма да се събуди сама. Повярвай ми, всяка жена чака този, който иска да й подари залез. Жените са уморени от изгреви с мъже, с които не са залезвали. Прииска ли ти се да подариш залез на жена? Не се питай повече дали я обичаш. Ще ти кажа една тайна. Морето е като любовта. Дори ти да си тръгнеш от него, то не си тръгва от теб. Знаеш ли защо ще се връщаш при него непрекъснато? Защото ти дава тишина, за да си чуеш отговорите. А любовта винаги е правилният отговор на всеки въпрос под това небе. Единственият правилен.